Парите, събрани от паяците и скобите в София, както и от синя и зелена зона, се инвестират в градския транспорт. Това каза столичният кмет Йорданка Фандъкова по повод разследване на TV7 за дейността на Центъра за градска мобилност. Тя обясни без значение дали приходите ще влизат в дружеството или в общинската хазна, инвестициите трябва да са в обществения транспорт, за да няма поскъпване на билетите и картите. Кой ще събира парите, кой ще управлява този процес, това наистина ще го реши съда и ние ще се съобразим с него. Така че аз не виждам защо е тази манипулация, която се прави от някои организации и хора. Да хвърлим яснота относно твърдението на областния управител, дали в момента Център за градска мобилност има право да събира такси, да налага санкции, докато върви дело. Това го решава съда, не го решава нито кмета, нито общинския съвет, нито областния управител. Господин Малинов беше общински съветник, той е участвал в тези дискусии и решения и вярвам, че той като разумен човек също ще изчака решението на съда, а няма да предварително да предопределя това решение. Надявам се, че ще спрем този задочен спор, който не води до нищо.